Здравейте, трейдери! Очаква ни изключително вълнуваща седмица на финансовите пазари. Като това, което, към което трябва да погледнем, е изявлението и пресконференцията на Федералния комитет по отворените пазари в сряда. Индексите на световните фондови пазари също вероятно ще бъдат на фокус след разпродажбата миналата седмица на базата на коментари от президента Джо Байден относно потенциалното удвояване на данъчната ставка на капиталовите печалби, което ще засегне най-много инвестициите на фондовите пазари. Сезонът на отчетите навлиза в разгара си с големи компании от САЩ и Европа. На какво именно да наблегнем внимание? Тази седмица има разнообразни икономически данни, свързани с щатския долар. Това включва пресконференцията на Федералния комитет по отворените пазари в 21:30 българско време в сряда. Както разбира се и брутният вътрешен продукт на еврозоната, което ще бъде в 12 часа в петък. Въпреки, че не се очакват промени в позициите на Федералния резерв, ще се обърне внимание на езика по отношение на икономиката. Икономическите данни показват признаци на силно възстановяване в САЩ, но Фед беше последователен в съобщенията си, че остават на мястото си. В един момент ще има известна дивергенция, когато инвеститорите започват да осъзнават, че централните банкери на САЩ ще трябва да действат. Това може да доведе до промяна в тенденцията на щатския долар, която се понижава през последния месец. Нека погледнем на графиката. Графиката на индекса на щатския долар, който показва дългосрочен диапазон на търговия между 103 и 90 пункта. Разбира се, графиката е наблюдава на месечна графика, съответно това, което виждаме са простите пълзящи средни 50 и 100 периодните. В началото на годината цената успя да отскочи от нивото на подкрепа, за да започне 3-месечна възходяща тенденция. До сега обаче този месец цената почти заличи всички постигнати печалби през месец март. Ако Федералният резерв продължи да се придържа към съобщението си, тенденцията може да продължи до повторно тестване на това долно хоризонтално ниво на подкрепа, което е около 90. Така че там трябва да бъдат вперени нашите погледи. Индексът на фондовия пазар S&P 500, сега ще го видим и него на графиката. В момента се търгува доста далеч от 20 периодната синя експоненциална пълзяща средна стойност. Инерцията намалява толкова далеч от средната си цена за последните 20 сесии. До сега индексът остана стабилен дори и пред негативните новини. Това подчертава силата на пазара и факта, че няма толкова много алтернативи с лихвените проценти на рекордно ниски нива. Ако цената може да се оттегли, тогава 20-периодната пълзяща се средна ще бъде първата област, която ние трябва да следим. Последователното послание от страна на Фед и положителното начало на сезона на отчетите в САЩ помогнаха на индекса на фондовия пазар S&P 500 да достигне рекордни стойности. Миналата седмица обаче цените успяха да се отдръпнат и то доста леко се отдръпнаха от най-високите си нива след новината, че президентът Джо Байден предлага да удвои данъчната ставка на капиталовите печалби. Удряща най-силно акционерите, разбира се. За сега обаче пазарът все още е фокусиран върху възстановяването на фона на разпространението на ваксини срещу коронавирус и се радва на предимно положителните отчети за приходите в щатите. Сега е време за европейските печалби, които са доста на брой. През тази седмица някои от компаниите отчитащи резултати са в понеделник Тесла, във вторник Google, Microsoft, Visa, сряда, Ford, eBay, Boeing, Apple, Facebook, в четвъртък Shell, Airbus, Twitter, NIO и Amazon. Какви са вашите очаквания за тези финансови отчети, бихте могли да коментирате. Ако пък информацията ви е допаднала, можете да ни харесате и да ни последвате. Успешна търговия пожелавам!